Намираме се в землището на нашите клиенти и приятели на фирма Бояна Агро ООД. За пореден път те ни се довериха и закупиха тандемно ремарке на фирмата Egritech Украйна, което е с задно разтоварване тандемно, телескопичен цилиндър, италиански, мостове на фирмата ADR, отново италиански, кубатура 24 плюс опция надстройки 50 см, които получаваме кубатура обща 30 кубика. Може да се поръча с пневматични спирачки, може да бъде с хидравлични. Имаме хидравлична опора, която е за паркинг. Имаме въртящ теглич Шар-Мюлер за безопасност при обръщане, да се запази самия трактор да не повлече с него ремаркето. Тентова система, евентуално при заваляване на дъжд да се покрие зърното. Стълбичка, шибър от задната страна, която позволява допълнителен монтаж за шнек на зърно, семена или тор, както се реши клиента. Допълнително може да бъде като опция също така и по-широки гуми и джанти. Към момента е конфигурирано с 560 на 60 на 22,5. Може да бъде с гуми 600 на 55 на 26,5. Благодарим отново на нашите клиенти за поредна закупена машина. Велес Агро БГ, техника за вашето поле.